Втора част от влоговете за Гърция. Тук гледката е невероятна. Чак пък толкова не. Хора, качихме се в автобуса. Сигурно сме чакали половин час да се качим в автобуса. Да даже забавихме, защото имаше ученици. Какви ученици бе? Имаше лагерници, които не бяха от този автобус и се забавихме още и беше пълна какафония. Просто почти сме излезли от София. Вече пътуваме от 9 минути и ми се струва твърде много. Искам почивката вече да идва. Имам предвид почивката на бензиностанцията, защото ще умра. Няма да издържа. Просто няма да издържа. Няма да издържа 7 часа буквално. Ето още красива гледка. Но този път е наистина бруталка на живо. Ай, в автобуса е тъмно. Няма какво повече да ви кажа. Надявам се да ви хареса втора част. Ще има 3, 4, 5 часта и така.